Привет на всички, аз съм Петкана Солакова. В това видео ще ви покажа по какъв начин може да направите тегляне от сайта SocialLift към платежната платформа Payeer. Преди това обаче отивате на сайта, отивате във вашия личен акаунт, ето тук долу в дясно, и тук на тази страница, където е вашият личен акаунт, трябва да попълните платежните платформи, вашите реквизити. Ето тук реквизити, може да попълните номер на портфейл в Perfect Money или пък номер на портфейл в Payeer. Аз съм попълнила портфейл на Payeer. Така, след което отиваме в нашия портфейл. Моите заработени средства в момента на баланса имам $91.76. Сега искам да направя тегляне. Минималната сума, ето тегляне на средства, минималната сума е $10, като теглянето може да отнеме от 0 до 48 часа и комисията е 3,5%. Така, аз ще изтегля само $20, за да ви покажа. Така, след което трябва да потвърдя действието като попълни кода, който са ми изпратили в Telegram бот. Отивам в Telegram бота. Така, ето кода, който са ми изпратили. Копирам този код, връщам се отново в сайта и нанасям кода, който съм получила. Окей. Така, вашето тегляне беше успешно. Сега ще изчакам, не знам точно колко време ще отнеме това, но ще изчакам сумата да пристигне в Payeer портфейла ми. Днес е 18 септември, в момента е 13 часа и 16 минути. Сега, ако отидем на история на портфейла, ето тук история на портфейла и тук пише тегляне на средства, ето. Тегляне на средства, $20. Днес в 13:16 часа очаква плащане. Очаква изпълнение. Когато сумата пристигне в Payeer, ще направя отново включване. Продължаваме с видеото за тегляне на средства от SocialLift. Както видяхте по-рано, аз направих едно тегляне за $20, заявих по-точно тегляне, което обаче все още не е пристигнало и може да отнеме по-дълго време, поне на този етап. Затова реших да не изчаквам тази сума да пристигне в портфейла, защото и без това тя няма да бъде достатъчно да се направи превод от Payeer, например към банкова сметка, към Revolut или към карта. След като парите пристигнат от SocialLift, те идват ето тук в този портфейл, доларовия портфейл в Payeer. И когато, например, искате да изтеглите тези средства от доларовия портфейл, вие като кликате върху изтегли и тук ви се отваря тази страница, където можете да направите единствено само да направите превод към вътрешен портфейл на ваш партньор или на човек, който има регистрация в Payeer, има доларов портфейл и е участник в Payeer. Вие единствено на него може да направите превод на средства. Как може да използваме този доларов баланс? Ние можем чрез обменник, ето тук има обменник и примерно да обменим, например, от доларовия баланс, така, от доларовия баланс, например, към биткоин, към трон, след което тези средства ще постъпят на съответния баланс тук в Payeer, например в трон баланса, и вие вече може да се ги изтеглите навън към друг криптопортфейл извън Payeer. Сега,
Нашата цел беше да видим по какъв начин може, например, да изтеглим нашите средства, които постъпват от SocialLift в доларовия портфел, как можем да ги изтеглим извън Payer. Следващото нещо, което трябва да направим е, трябва да отидем на следният обменник bestchange.ru. Това е един от най-известните обменници, който е много популярен. Тук има страшно много отзиви от хора, които ползват обменниците. BestChange се явява един вид гарант за тези обменници, с които работя. Те са много. Те са страшно много. Сега, ето, тук, например, е посочен курса, тук има калкулатор, с който може, например, да се изчисли какъв превод искате да правите и то автоматично ще ви покаже отдолу обменниците, които всички обменници, които правят такъв обмен и каква сума ще получите. След това тук може да получавате и съобщение, като предварително това нещо може да го маркирате, да подадете заявка, като си напишете имейл адреса, за какъв обменен курс, например, искате да направите обмен, за колко долара и заявката и след колко часа тази заявка да бъде анулирана, ако не се появят такива обменници с съответните данни. Сега, това, което ние искаме да направим е да изтеглим нашите средства от Payer доларов портфел и да ги изпратим към, примерно, към PayPal, към Revolut, към Visa Mastercard, към банкова сметка. От лявата страна, където пише отдавате, това са сумите, всъщност това са портфелите, от които вие отдавате средства. Искате да изпратите средства. А от дясната страна, къде да ги получите тези средства? Сега, ето от лявата страна, отиваме от лявата страна и търсим Payer USD. Секунда само, понеже те са много. Payer USD, момент само. Има страшно много валутни двойки за обмен и начини. Така, ето, например, Payer USD, кликате върху него, така. Значи, от доларовият портфел Payer USD ние искаме, например, да прехвърлим нашите средства към, зависи къде искаме, маркираме това, което там, където искаме. Сега, тук има различни възможности. Може, например, да изпратите тези средства, да направите обмен към биткоин кеш, към различни видове криптовалута и маркирате и следвате стъпките, които ви се посочват. Сега, например, искаме да направим обмен към, например, към PayPal. Кликаме върху PayPal, така, след което ето тук не се отварят тези обменници, които извършват такива обмени. За какво трябва да наблюдаваме тук? Сега тук от дясната страна са отзивите. Колкото повече отзиви има един обменник, толкова по-добре може да се информирате, като кликнете примерно върху тези отзиви и ще видите какви отзиви има за този обменник. Тук е посочен курса на обмяната 1.04, 1.04, 1.05 по-надолу, 0.6, 1.13 и така нататък. Наблюдавате гледате дали има достатъчен резерв за обмяна. Ето тук, например, резерва на първият обменник е 7462, после 9124 на другия и така нататък. Сега, за да ви покажа, кликам на първият обменник.
изпращат ни към съответният обменник и тук по-долу трябва да нанесем сумата, за която искаме да правим обмяна. Обаче, тук това е много важно. На всеки обменник пише каква е минималната сума, която вие може да преведете. Има минимална сума и максимална сума. Ето в този случай с този обменник минималната сума е $100, а максималната сума е $5000. Така. Маркираме, например, $100. Така. И ние ще получим в PayPal USD 95.99. Обаче сумата трябва да бъде малко по-голяма от 100. Например, 110. Така. И вече в този случай тази обмяна е възможна. Така. Кликаме върху Next. След което тук вече трябва да се попълним данните за PayPal, нашият електронен адрес в PayPal, след което да попълним нашият емейл адрес и кликаме върху Next. И реално ето по такъв начин става осъществяването на обмена. Всеки обменник, както казах, има различна минимална сума за превод и различна максимална сума за превод. Така, отиваме отново тук на bestchange.ru и сега ще погледнем как, например, може да направите превода, какво трябва да попълните, например, при превод към... Тук беше маркирано PayPal, сега ще маркираме, например, секунда само. Понеже те са много и не могат толкова бързо да се открият, иска малко време, докато намерите подходящият вариант. Например, Visa MasterCard в USD или пък Visa MasterCard в евро, например. Аз искам да направя обмен от Pair USD към Visa MasterCard в USD. Отново гледаме тук какви са резервите. Така. Кликаме, например, върху първият обменник. И маркираме сумата, която трябва. Сега. Обаче тук пише, че минималната сума е 223.88. Ето. 223.88. По-малка сума от тази не може да бъде преведена. И затова пишем $224, които ще бъдат отнети от Pair. И ще получа на Visa MasterCard $200. Точка 10. Ето тук отдясно пак е обмена. Ето сумата тук 224 към Visa MasterCard ще получа 200.1061 евро. След което в даденият момент заради техническа работа
ние осъществяваме превод само на MasterCard евро по даденото направление. И просто следвате стъпките. И кликаме върху приемаме правилата на условията, пишем се тук името, номера на картата, пощенска, емейл адреса, номер на телефона, име, фамилия, държава, приемаме правилата на сервиса, политиката на сервиса и правим обмен. Но ние няма да правим, защото реално, нали, аз тази сума, която трябва да я преведа, аз я нямам в Payer. Така. Отново отиваме на bestchange.ru. Сега малко по-надолу ще видим, има възможност, например, да се преведе към българска карта, да се направи обмен към българска карта. Ето, Visa, MasterCard, BG. Така, след като кликна на Visa, MasterCard, BG, отварят се ето тези обменници. И, например, кликам ето на някой от тези обменници, който си реша. Ако чак толкова не ме интересува цената, защото има разлика, но тя не е някаква, кой знае колко съществена. Изчакваме малко. Ще се върна отново и ще маркирам някой друг обменник. Така. Обмен Payer USD към карта Visa MasterCard в български лева. Така. Отдаваме от Payer. Момент само да видим каква е минималната сума. Минималната сума е 280. Точка 15. Значи 200, ние трябва да маркираме тук 281. 281. Така и с отчет на комисията ще бъде 283,66. Минималната сума за получаване трябва да бъде 443 български лева. Нашата сума е 444 лева, точка 32 трябва да пристигнат в нашата карта Visa MasterCard България. Тук нанасяме нашата карта, тук нанасяме IBAN-а, страната си, адрес на получателя, пощенски код, пълното име на владелица на картата, емейл адрес, решаваме капчата, кликаме върху двете неща, за които трябва да се съгласим, давам своето съгласие за обработка на моите персонални данни и правим обмен. Извършваме обмена. Отново ще отидем на bestchange.ru. Така. Visa MasterCard BG. Това ви го показах. Банков момент само. Банкова сметка в евро, например, може да маркирате банкова сметка в евро
или банкова сметка в USD, като по същия начин просто следвате стъпките. Гледате каква е минималната сума, която може да преведете, минималната и максималната сума на съответния обменник. Избирате този обменник, който за вас е най-изгоден. Така. Освен, ето тук има даже банкова сметка в български лева. Ето банкова сметка в български лева. Ето тук има няколко обменника, които работят и правят такъв обмен. Кликаме, например, върху първия. Така, минималната сума е 233.98, която можем да направим, значи 234 долара. А максималната е 50 000 долара. Така, 234. Маркираме тук сумата, която искаме да превеждаме. 234. С комисията става 236.22. Така. И сумата, която ще получим по нашата банкова сметка е 370 лева.01. Нанасяме нашия номер на банковата сметка, IBAN на банковата сметка, името на банката, имената, емейл адрес, решаваме капчата, съгласяваме се с условията и правим обмен. Така. Бяхме стигнали ето до тук, до банкова сметка в БГН. Можете да направите преводи чрез методът SEPA. Повечето банки работят чрез метода SEPA, така че и такъв вариант има. Ето, SEPA метод в евро. И вижте колко много обменници работят чрез този метод. Така. Сега тук, например, има карта Визе. Някой дори в България има такава карта Виза, която е в евро или в USD. Също така имат и много хора, имат и карта Revolut в USD, в евро. Така, например, кликате върху карта Revolut в USD или в евро. И ето тези обменници, които тук виси, които могат да направят този обмен. Кликаме, например, ето тук на един от тези обменници. Я да видим каква е минималната сума, която се изисква, с която може да се направи обмена. Минималната сума е, ето тук, минималната сума е 500 долара. Не, всъщност минималната сума е 663 долара.96. И просто следвате стъпките. Но има други обменници, които работят с по-малка сума, не с такава голяма. Я да видим този първия. Каква е минималната сума при него? Така. Отдавате USD, тъй. Момент, само да видим минималната сума колко е, за която може да се направи обмена.
Pair USD, например, минималната сума 2,52. Ето този обменник е много подходящ, защото тук минималната сума е 2,52. И, например, $20. Така. Ние ще получим в Visa MasterCard 1697. Нанасяме номерът на картата, името на държателят на картата, срок на действие на картата, номер телефон, маркираме капчата, просто следваме стъпките, имейл адреса си нанасяме. Кликаме върху продължи и маркираме заплащане. Така, я да видим какво. Да. Това е. Значи, в платежните системи, тук в тези платежни системи се работи по един и същи начин. По принцип най-сложното и най-трудно нещо в всички онлайн бизнеси е работа с тези платежни платформи. Хората най-вече се затрудняват при работа с платежните платформи. Но най-важното е да четете внимателно какво пише. То е супер елементарно, но просто трябва да се чете внимателно. Четете внимателно, нанасяте това, което се изисква и продължавате. Правите следващата стъпка и така до края. От Pair може да направите превод и към криптовалута, както казахме. То по същия начин е идентично. Отивате пак на обменниците, маркирате, отварят ви се тези обменници, избирате един от тези обменници, може да проверите и всички, например, от тези обменници, каква е минималната сума за тегляне и да си действате. И да си направите обмена. Благодаря ви за вниманието. Линк за платформата BestChange ще оставя под това видео.